It's okay, I'm good. Let's go! Ще ви представим новия проект на BioFit, който има за цел да запознае широката аудитория и хората, които се интересуват от спорт, как може в разстояние в рамките на 2 месеца видимо да се трансформира едно възпълно тяло в мускулесто такова. И това ще се опитаме да ви го представим в вариант, който да запали интерес и да задоволи интереса на повечето от вас. Програмата, която е предвидена за Влади, е да с корекция, профилактика и хигиена на храненето да стартира по-високи скорости на метаболизма си и с интензивни тренировки, физически и кардио, т.е. аеробни и силови тренировки, да въведе организма в такъв режим, че за този кратък период да създаде висока скорост на метаболизма си и ускорено изгаряне на мазнините. Аз се надявам това да се случи в най-добрия вариант. Надявам се на едни добри резултати, които да станат видими и достояние на всички хора, които се интересуват и да могат да бъдат запознати с методиката. Влади в началния етап, това, което въвежда в ежедневието си, е новата форма на хранене. Тя ще бъде подложена на нея в продължение на 10 дни. Храненето е честичко и по-малко. От менюто се изключват панираните, пържените, тестените храни и някои любимите му десерти, така че като начало той ще бъде поставен в форс-мажорни условия, дори и за това, че ще се раздели с част от любимите си храни. Храните, които ще бъдат основни в менюто му и в блюдата му, ще бъдат овесените ядки от комплексните въглехидрати, както риза, от нечистените въглехидрати, картофи, макарони, спагети. И колкото и вкусно да звучи така коментиране, той ще се убеди скоро, че храненето ще се превърне в едно от скучните му неудоволствия. От белтъчините, храните, които ще присъстват и ще преобладават в менюто, това са яйчени белтъци от сварени яйца, пилешко месо, телешко, риба, извара и протеинови шейкове. Успоредно с този модел на хранене, той ще приема и необходимите хранителни добавки, които са подходящи в режима на тренировки и в режима на покой и възстановяване. Това са аминокиселини, фатбърнерите от клас комбинирани, които включват в съдържанието си липотропи, термогенни добавки и L-карнитин. На етап 1 в първия 10-дневен режим на хранене той ще има и енергийни добавки, биоактиватори, каквито са креатина, каквито са бета-аланина и аргинина. Тренировките ще бъдат разпределени в 4 сета в седмицата. Те също ще бъдат етапни. Първият етап е класическия сплит. Гърди с бицепс, гръб и трицепс. В третия ден ще тренира рамене, предна, средна и задна делта. И в четвъртия ден от сплита ще натоварва така на всички любимите ни тренировки за крака. Така че ще има 2 почивни дни в седмицата. След тези 4 дни тренировки цикъла се повтаря. И на пръв поглед хора, които се занимават с това нещо, приели, че това са едни канони в тренировките. Влади ще бъде изненадан с разтоварващи серии, с дроп серии, с комбинирани такива гигантски серии, така че при него приоритет в тренировката ще бъдат в началото повечето повторения, с по-висока плътност на тренировката, с малки почивки. И както очаквам, аз се надявам това да се случи, резултатите да не закъснеят. Сега аз искам само и той да каже 2 думи, за да прочетете високата мотивация в очите му. Мога да
кажа, че наистина съм много мотивиран и искам това нещо да се случи. Не само за да можем да покажем, че наистина хранителните добавки на BioFit са ефективни с това, което започнем самия експеримент, ами самия аз да имам собствено удовлетворение от едно хубаво тяло, от хубави тренировки, наистина се почувствам един нов човек. Тук и двамата дълбоко ще подчертаем, че целият този проект ще бъде изпълнен изцяло с натурални средства, с истински усилия в тренировката. Няма да има нищо преувеличено, няма да има нищо скрито, няма да има забранени добавки. Ние твърдо сме не на анаболните стероиди, така че в целият този проект уверяваме, че всичко ще бъде с натурални средства. И аз ви уверявам, че това всичко ще бъде натурални средства, тъй като до този момент никога не бях бил Вало. Много хора са скептични за това начинание, което съм поел от много гледни точки. Самия аз, така, пети ден вече тренирам. Мога да кажа, че наистина не ми е много лесно. Особено, що се отнася до самото хранене и до приемане, правилния ред на приемане на добавките, което по един или друг начин ме затруднява доста. Просто не съм свикнал. Както и да е. Днес направихме така наречения Body Space анализ, който трябваше да определи моите стойности. Мога да ви кажа, че за тези 5 дена съм свалил около точно 3 кг, 105 съм в момента. И всички казват от началото, много бързо падат килограмите, след това има застой и така нататък. Но за мен все пак е един успех. Почвам така, много се изморявам при тренировките, трудно ми е, но все така почвам вече по-лесно да приемам тренирането, по-лесно да приемам храненето. Жоро Георгиев, моят фитнес треньор, ме увери, че тепърва започва истинската част. Тоест, много малко въглехидрати на ден. Въобще тепърва започва ада, общо взето. Какво каза машината за мен? Много се радвам, че машината каза, че не задържат течности, че съм много добре от тази гледна точка. Много над нормалната норма, изхвърлям бързо, това е хубаво. Машината също каза, че мускулният ми тип е повече от нормално, това също е хубаво. Хранителният ми статус е нормален. Що се отнася до развитието на мускулатурата ми, за мое очудване, всъщност не е за мое очудване, горната част е по-слабо развита от краката. Какво друго? Да, моето перфектно фитнес тегло, ако тренирам нормално и с този режим, би трябвало да бъде 98 кг. Тоест, че трябва да сваля още 7 кг, което на пръв поглед изглежда не особено трудно, ама може би ще се окаже много трудно. И най-забавното е, че от моя фитнес скор, фитнес точките ми, от 100 максимален брой с 88. От една страна е убеждаващо, обаче от друга ми се струва, че наистина тепърва започва трудната част.